Иначе с доста богата визитка е Тихомир Кънев. Започва кариерата си именно той сега. Прехвърля шудър и страхотен гол на Тихомир Кънев още в началните минути на този свободен тък. Щях да ви поговоря малко за този футболист, а той открива резултата в срещата 1-0 за Черноломец на Волшовен с един доста така прецизно отбелязан гол от Тихомир Кънев. Много добре е копна топката, прехвърляйки стража на Волф Стефан Петков. Един на нула в полза на домакините. Защитават световете на Шумен. Първо бе в състава, когато още носи името Шумен 2007. Страхотен удар сега и гол. Резултатът е изравнен така малко от нищото. Александров успя да направи един на един наистина много прецизен завършващ удар. Този път от другата страна на игрището. Дело на, прощавайте, на Алекс Стойчев е това попадение. Ураган, който е първият футболен клуб в това населено място. Няма нарушения, възможност за Черноломец, удар, Беадиров стреля 2 на 1. Отново домакините излизат напред в резултата, след като след първо трябва да похвалим наистина Десислав Петков за сърцатата игра, с която показва до този момент, преследвайки топката неуморно. Създаде тази възможност на своите съотборници. Първият удар, струва ми се, бе на Йордан Иванов, който бе блокиран, но при втория опит, този път на Беадиров. Първото полувреме на мача. Кънев тук се измъкнава от линията на засадата. Страхотна успоха, Тихомир Кънев удар и това е 3 на 1 за Черноломец. Попово просто безкомпромисен в тази ситуация бе десетката на домакините. Тихомир Кънев измъкна се от линията на засадата и с безпощаден завършващ удар в долу, в далечния ъгъл на вратата на Волов. Успя да покачи преднината от две чисти попадения в полза на отбор домакин. Втори гол в срещата за